Здравейте хора, аз съм Залъка 1-2 и днес сме в тъмницата с Денис БГ. Гладиатора! И това е втория епизод от моята поредица загадки и мистери. Приближаваме малко в тъмното. И сега пак го връщаме. Хора, ето това е барикадата. Преди малко направихме клипи на Дениса. И се надяваме скоро да дойде и за Хриси БГ. Чакай, ми можете да светкаме. Ало и от тело да се е баба. Хора, разхождам ви малко стаите. Ще отидем и в тъмната. Няма и на теб да ти го пуснала у мен. Абе, как ще ми го пустиш, бе? Имаш ли светкавица? Не. Аз я бавя. Манахя. Що? И така. Хора, това е тъмна стая. Ама се чудим дали да влезем в нея. Ще влезем, ама след малко. Първо ще ви покажа едни други няколко стаи. Аз съм гладиатор. Хора, е там една от стаите, която искам да покажа, но много пушек, мамо шеба. Много. Ето хора, ето. Малко е тъмно, но сета. Дено, престани, някакво ли го това пребано желязо? Че им писна от него. Айде отиваме в тъмната. Айде, че им писна. Де бе, дима, хора. Гледайте какво стана. Гледате ли колко дим. Махни желязото, че ми дига дим. Дига дим и дава... Дига дим и размазва камерата. Чайте малко да почистам. Така. Ай, хора, отиваме в тъмната. За момент няма да видите нищо. Но ще отидем до по-светлата част. Ще виждате, ето хора. Ох, майка му, как се измах. Ето хора. Стъпвам по-внимателно, за да не се отрепа някъде. Ето хора, дойдете към тъмната, светлата част. И насам няма нищо. Само се чудя. Това не беше бутнато. Това беше бутнато, но това не беше изправено. Хора, може да не го вижте, защото от по-тъмна част, но ще го приближавам, па няма да го видите. И аз ще снимам вече с Денис БГ и още ютубъри на други места, защото това стана безинтересно. Само на ония клип, където аз и за Хриси БГ чуваме странния звук. И ония клип, когато плашат Денис БГ, Влади БГ и за Хриси БГ и един мишка. Мишката няма. Айде хора, качваме се нагоре. Мишка без пишка. Това го знаем. Хора, знаете, че говорим такива цинизми. Обърквам се. Тук малко разходка е така. Не има нищо тук, ама сета. Сме ядосани. Малко оплашени. Дено, ай махни го това. Виж, когато някой горъга на жена. Това ли е малото, което измисля? Ма не бе. Ай хора. Маля, сега това искам да покажа. Престани бе, Дено! Свърли тъпото желязо. Няма. Защото и без това след малко излизаме. Ай хора, тук е тъмно малко. Сега е светло. Насам стая, там нещо като баня. И насам вече не знам какво е. Там слънцето свети. Хора, ще приближи малко Денис и ще се удалечим. Вау, хора! Дено, идвай, бе! Толкова пресечено, че дъвчеш и нико. Денки, арела! Чакайте да го видим къде е. Приближих максимум. Ден, ай, твърли го това, че вече му ядосваш с него. Копеленце малко, изхвърли го. Хора, да знаете, че аз също след малко ще приключим клипа, защото ще направя още един как каритаме. Сега. Айде, че излизаме вече.
защото хора бая време седим тук. Обаче в тъмницата, честно казано, се е по-така студенко и хубаво. Приятно е се да дни. Хора, пак минаваме през тъмната стая, за което съжалявам, защото не виждате нищо. Той аз не виждам нищо, ама все там. Да се измая в някой камък, защото... тук. Ето го изхода. Добре, виждаме, няма камъни. Така. Минахме. И вече излизаме, хора. Ето ни на изхода. Много свети, хора, слънцето. Хора, това ще бъде от клипа ми. И ако ви е харесал, се абонирайте за мене, за Лака 1-2, и за Денис БГ, и за Ита за Христкаха БГ, и за... който е братовчет на Денис. Да. И хора, често казано, това ще бъде. И отново го казвам, ако ви е харесал, дайте лайк. Ако не ви е, давайте пак лайк. Чао!